Все по-голяма част от съвременните домакинства си задават въпроса как е възможно домът да е топъл през зимата, прохладен през лятото и да има постоянно топла вода, без това да води до високи сметки. Отговорът е един и същ. Термопомпа въздух-вода. Това е модерно и интелигентно решение, което използва енергията от околната среда и въздуха около нас и я превръща в комфорт през цялата година. Но не топли или охлажда въздуха както климатика, а топли и охлажда вода във вашата система. Така за отопление получавате уютно подово отопление или парно с радиатори. Най-голямото предимство на термопомпата е нейната ефективност. За всеки 1 кВт електроенергия тя може да произведе между 3 и 5 кВт топлина, което означава значително по-ниски разходи за отопление в сравнение с традиционните начини, като ток, газ, пелети или дърва. Именно за това всички домакинства, избрали термопомпа като цялостно решение, усещат разликата още през първият отоплителен сезон. В режим на охлаждане термопомпата извежда топлината от помещенията към външната среда. Чрез хладилен агент въздухът вътре се охлажда и връща обратно, а отнетата топлина се отдава навън. Така се постига комфортна температура по енергийно ефективен начин. Освен че спестявате пари, термопомпата осигурява и пълен комфорт. С една единствена система получавате отопление, охлаждане и битова гореща вода през цялата година. Всичко това без нужда от допълнителни уреди, без шум и без сложна поддръжка. Термопомпите са едно от най-екологичните решения за дома. Те не изгарят гориво, не отделят дим и вредни емисии и не изискват комини или складове за гориво. В комбинация с соларни панели могат да осигурят още по-голяма независимост и още по-ниски месечни сметки. Голямо предимство е тяхната универсалност. Термопомпата може да работи с подово отопление, радиатори, вентилаторни конвектори, също така и с таванно охлаждане, което я прави подходяща както за ново строителство, така и за вече съществуващи жилища. При правилно проектиране и монтаж, системата има дълъг живот над 20 години, изисквайки минимална поддръжка. Всичко това превръща термопомпата в дългосрочна инвестиция, която не просто намалява разходите, а подобрява качеството на живот. Ако търсите икономично, екологично и модерно решение за отопление и охлаждане на дома, термопомпата е най-добрият избор. Ако и вие желаете ефективно и екологично решение, заявете безплатна консултация на generex-gas.com.